Честита победа. Трета поредна домакинска. Ще успее ли тази добра игра като домакин да ви стигне за първата шестица? Ще видим. Надявам се. Доволен ли сте от Валери Домовчийски? Първи 2 гола днес с вашия екип. Вижте, Валери е име в българския футбол. Оставил е да играеш 4-5 години в Германия. Значи имаш някакви качества. На фона на това, което е в момента българското първенство, той и доста дълго време не е играл. Може би 5-6 месеца. Но Валери е Валери. Започва ли отбор на Славия вече да се сработви, да играе това, което ви искате? Вижте, на фона на младите състезатели, които са в отбора, виждате и близнаците, и Йомов, и Калоян Кръстев, всичките наши млади момчета, и Семерджиев, и Янис Карабельов. Постепенно. Не може да се очаква от млади състезатели, че ще имат някакво постоянство, което да бъде характерно за тях. Ще имат приливи, отливи. Доста ранна фаза на първенството, но все пак какво да очакваме от Славия? Какви са целите пред отбора? Първа шестица или? Първа шестица. Имате ли сили да ги постигнете? Надявам се. Убеден съм, че ще ги постигнем. Да очакваме ли още нови трансфери? Виждам един Николай Димитров се включи по отличен начин в състава. Не, нови трансфери не. Вече до края на първия полусезон със сигурност. Казва ли Славия какъв е пътя пред българския футбол с налагането на толкова млади футболисти? Не искам да... Ако кажа да, веднага ще му оборят големи специалисти, които напълниха българския футбол с южноамериканци, португалци, какви ли не други, които в никакъв случай не са нещо повече от нашите момчета. От българчетата, не говоря само за Славия. Виждате, че във всички отбори има добри състезатели. Въпросът стои пред целия български футбол. Трябва материална база, трябва шанс на българските, на младите наши момчета, защото иначе нищо добро не ни чака, никакъв тил, младежки, национални гарнитури. Надявам се Купчев да промени нещата. Националният ни селекционер беше тук. Смятате ли, че може някой от футболистите на Славия да получи повиквателно в скоро време? Не, аз не мога нищо да кажа. Единствено Петър Купчев може да каже да или не. Но смятам, че има момчета с качества. Друг е въпросът дали ще ги показват, дали ще им се окаже доверие. Само Петър Купчев няма последната дума за хората, които да бъдат викани. Аз съм убеден в едно. Познавам Петър. Първите му стъпки като треньор в България бяха в Славия. Петър е чепат и трудно някой ще му каже вземи този. Няма да позволи някой да му реди състава, да му се бърка в нещата. Убеден съм, че ще има доста изненади, когато Петър започне сам да прави състава и убеден съм, че ще даде шанс на много момчета, които до сега не са получавали такъв. За първи път Славия не играе от 9 часа, от доста време насам. Очаквахте ли обаче по-голяма посещаемост? Заявихте преди, че по-ранните часове ще доведат повече хора на стадиона. Нормално е сега родители с деца какво ще правят по това време. По принцип, навсякъде по света, вие сте журналисти, следите световните медии, виждате как са нещата, че мачовете от 2, от 3, от 4 са съвсем нормално нещо. Тогава и феновете ще бъдат много повече. Защо е необходимо сега да се играе на електричество, да се плащат допълнителни разходи, да се играе на стадиони, които на някой му е кеф да се играе. Видяхме предишния кръг с Нефтохимик, той е нива, това не е стадион, няма къде да тренираш. Даже хората оттам казаха, намерете си някаква лива да тренирай. Тук при нас няма къде. Но така са решили някои хора и убеден съм, че вие виждате, че аз днеска го казах пред вашите колеги от Спортал. Ако си играеме на собствените стадиони, играеме по нормално време,
приходите от билетите ще бъдат много повече. И ще бъдат много повече парите от приходи, отколкото от това, което ще вземем от телевизията, защото на тех им е кеф по това време. Измамиха ни с договора за телевизионните права, поне мен ме измамиха. Казаха, че айде да станат 5 години, да може да си възвърнат някакви инвестиции. Оказа се, че договор е подписан за нови 5, плюс предишните. Грозно. Бяхте в компанията на Емил Костадинов, може ли заедно с него да инициирате някаква промяна, отново връщане на правилото за младите футболисти най-вече? Аз съм радател това нещо да се върне, да се случи, защото видяхте, че 6 месеца това правило важеше и в младежкия национален отбор намериха място доста момчета, които изобщо не са получавали никога шанс. Получиха повиквателни за младежкия национален отбор. Видя, че има живот, че има състезатели българи, които имат бъдеще. Господин Стефанов, защо постоянно се потъпкат тези правила, които се вкарват, то се изкарват? Ами, затова попитайте господин Домусчиев. Обърнете се към него. Кога според вас ще доминира той в първа професионална лига и ще определя по-голямата част от нещата? Аз мисля, че ако всички ние излезнем и кажем това, което мислиме, но да го кажем наистина и право в очите, и там на изпълкома не се мълчи и не се лобира за нечии чужди интереси, а единствено само за интересите на българския футбол, нещата ще бъдат коренно различни. А има ли достатъчно хора като вас, които смеят да излязат и да кажат нещата? Ами, питайте тях. Аз не мога да бъда адвокат никога.